Темата за Божията святост ме занимава през целия ми живот, защото първите ми пастори говориха много за Божията святост. А през цялото време като пастир, вече 30 години се замислям и разбирам, че когато в личен план съм по-близо до Бога, тогава непременно Бог е по-близо до мен. Разбираме от историята, че Божията святост и стремежа към нея родил 50-тното съживление. Няма се впускам в историческа ретроспекция, но доказателство е и е абсолютно доказан факта, че всяко съживление в личен, църковен и обществен план започва с стремеж към по-добри морални ценности и към приближаване на Божиите стандарти за добро. Всъщност това е нещото, което се случи в Едемската градина. Адам и Ева се отрекоха от Божиите стандарти за добро и приеха тяхната представа за добро. Затова дървото се наричаше дървото за познаване доброто и злото. Ако те бяха избрали да останат в Божието добро, а не да търсят някакви други алтернативи, защото извън Божието добро всичко е зло. Затова днес аз бих искал много внимателно да разсъждаваме върху това как да бъдем съживени. Колко от нас някога в живота си са имали нужда от свръхестествена подкрепа за изцеление? Колко от вас са имали нужда от свръхестествена подкрепа за психично здраве? Колко от вас са имали нужда от свръхестествена подкрепа за това да бъдат по-добри, да бъдат по-морални, да се справят с семейството си по-добре, с съпружеските си задължения по-добре, с бизнес отношенията си по-добре? Били ли сте на тази плоскост? Може да ми помагате с ръка, ако сте били? Днес искам да ви кажа, че е много простичко. Просто трябва да се върнем при Бога. И този термин е казан хиляди пъти от амвоните, аз ще се опитам да го изразя с няколко примера. Един от примерите беше с Дания, с който започнах. Извън правилата и нормите на царството, ние не можем да достигнем до благословенията, които Бог ни дава. И това не е религиозна самовлюбеност, да искаш хората да бъдат като тебе. Това е посока, която ние вярващи хора трябва да даваме на всички останали, какъв е нашия Бог. Има огромна разлика между себеправедността, в която всички хора казват, че се стремят към добро и те представлява и стават добри, и приемането на Божията святост. За хората святостта в повечето случаи е свързана с моралния живот. И истината е, че Бог е свят, защото Той е морално съвършен. И намерете някои местенци, седнете, добре дошли, заповядайте, седнете. Така че Бог е свят, защото Той е морално съвършен и моралът е част от Него. Но в Библията идеята за святостта е много по-висока от морал, много по-богата от това, което ние разбираме под ценности на морала. Библията описва нашия Бог като творческа сила за цялата вселена. Той е свят и Той твори вселената. Бог е творец с въображение, ресурси и много важно, Бог е творец, свят творец с любов. Това означава, че Той има порив, желание, посвещение и има силата да направи света и космоса пълен с цялата красота на живота, който ние си представяме. Отваряме една скоба, за да ви кажа, че много скоро, всъщност вече видеострената пътува към нас от Китай, нали така е? Всъщност тя е произведена в Япония, но използваме ни китайци да изложат Sony печата, защото София, в Япония вече нямало Sony печати, изчезнали. В Китай им слагат Sony печата, Sony Bravia, Sony това, Sony онова. И идват насам. Най-високото качество, най-добрата характеристика.
Така че много скоро ще имаме видеостена. Някой питате, пасторе, защо ти е видеостена? Днеска разбрах за какво младите хора толкова искали видеостена. Имало световно тая година. И вижте как са го изкривили, така, нагадили са го. Викат ми, пасторе, ние ще направим Еван. Кой това е Еван, бе? Някой... Еван ще ли да направят? И кой това е Еван? Мероприятие. Или как се привежда това? Събитие ще направят. И ще евангелизираме със стената. И сега ще видите колко футболисти ще влязат в отбора на Господ. Че ако и десятъка почва да се дават... Ако се чуете, що бях зад Петю да чета текста. Така че една от причините стената да дойде тази. Съжалявам, че не мога да ви покажа, наистина ще бъде хубаво. Но и тогава щях да ви покажа, докато проповядвам и красотите на живота, щях да ви покажа птички от едната страна, защото стената ще има три сектора, от едната страна ще да има птички, които пеят, от другата страна, аз така и така няма, ще ги сложа от глухото ухо, да не му пречат, нали? А от другата страна ще има цветя, които разцъфват бързо и по средата ще съм най-хубавия образ след Христос тук в тая църква. И така, това е един неповторим Бог. Той е напълно уникален по своята природа и моля ви, никой не забравяйте, че най-важното и съществено нещо в природата на Бог, в характера на Бог е светостта. И това е смисъла на думата свят. Тя се припокрива с божествената неповторима природа на Творец, любящ баща и прочее, и прочее. Цялата природа, Бог е много неща. Чували сте, че Бог е любов, изцелител. Аз ги изборих няколко, преди малко, няколко пъти. И цялото това нещо, което Бог е, се включва в святост. Святостта не е само морал. Тя е същината на Божият характер. И ако се опитаме да търсим метафори на точно това божествено качество, светостта, най-подходящата метафора за това е Слънцето. Нека да започнем с това. Бог направи Слънцето и го постави на точното място в космоса. Слънцето твори ежедневно живота на Земята, изпълнява своите отговорности, гравитационните процеси на Слънчевата система, най-вероятно и на галактиката. Слънцето е точно там, където е. Но за да бъде Слънце, за да бъде Бог свят, за да бъде Слънцето Слънце, в него се включват страшно много характеристики, вещества, химични и физични процеси, за да бъде Слънцето Слънце. Но ние, когато погледнем Слънцето, ни казваме, о, това е хелий ли беше? Е, горивото на Слънцето. Не съм... О, това е хелий. Не казваме, о, това е ядро, не казваме, о, това е ядрени синтези, там процесите, които се случват. Не казваме, това е нашето Слънце. Точно същото нещо е с Бог. В Бог се случват много неща, които ние дори не можем да подозираме, защото Той е извън нашето измерение, но Той е нашия Бог. И това ни стига. Слънцето по същия начин изпраща енергия от Него към нас, и Бог изпраща енергия от нас, от Него към нас, но за разлика от Слънцето, което не очаква от нас нищо, Бог очаква от нас връщане на тази енергия. Бог очаква от нас ние да станем едно с Него. Но ако малко повече разсъждаваме върху идеята за Слънцето, ще осъзнаем, че всъщност Слънцето е в нас. Защото без Слънцето ние не бихме били това, което сме. Огромните процеси, които се случват там някъде далече на 150 милиона километра, всъщност са процеси, които въздействат на нас и се случват и в нас. Точно за това го използвам за метафора. Онези процеси, които се случват в Божията святост, се случват и в човекът, който собствено, със собствена воля, е приел да бъде Божий. Така както Слънцето е сърцето на Слънчевата ни система и то е мощен източник на този прекрасен живот на нашата планета, фотосинтеза, топлина, различни полезни лъчения,
Така и ние приемаме, че Слънцето е пример за Божествената святост, защото всичко около Слънцето е горещо, всичко около Бог е свято. Така както около Слънцето всичко е горещо, така всичко около Бог е свято. Така както около Слънцето всичко е облъчено от Неговите лъчения и вътре в Слънцето процесите се развиват в центъра си, то по същият начин Бог строи от себе си святост. Но колкото повече се отдалечаваме от Слънцето, толкова по-малко влияние имаме на Слънцето върху обектите. И ето ни там, на 150 милиона километра, някои хора ще кажат твърде далеч, но не. Ние сме точно там, където трябва да бъдем, за да бъдем живи. По същият начин, с Божията помощ, по същият начин, Бог е някъде там, стоящ на своя трон, но, идвайки към нас, облъчвайки ни със своята святост, ние стоим на точно това място, на което Бог ни е поставил, за да оцелеем. Защото колкото сме по-близо до Слънцето, толкова повече сме подложени на Неговото лъчение. И тук има конфликт по същия начин, както има конфликт с Бога. Колкото по-близо сме до Божията святост, става все по-опасно. Става все по-опасно. Не защото източника на светостта е лош, а защото ние не сме на точното разстояние. По друг начин казано, въпреки че Слънцето носи лъчи, които способстват за биологичния живот на Земята, тази форма на живот не може да съществува без филтрите на озона, дестинацията и атмосферата. И така че енергията, която генерира целият живот на Земята, всъщност е и опасна за същия този живот. Разбирате ли противоречието? По същият начин е с Бог. Енергията, която е генерирала целият този живот, би била опасна за същия този живот, ако този живот не е съвместим. Искам добре да използваме тази дума съвместим със светостта на Бога. По време на Едемската градина, преди греха, всъщност няма грях. Нека добре да разберете. Грехът означава напускане на Божията представа и влизане в човешка и след това разбираме сатанинска представа. Това е греха. Грехът не е списък. Грехът е местоположение. Разбрахте ме добре, нали? Не се опитвайте да спрете да лъжете, не се опитвайте да спрете да прелюбодействате, не се опитвайте да спрете да пиете алкохол, не се опитвайте да спрете да мамите или прочее и прочее други грехове. Има дълги списъци от грехове. Виждали ли сте, чували ли сте, усещали ли сте ги в себе си? Но грехът не е това. Грехът не е списък от действия, грехът е местоположение в духовната област. Тоест, колкото повече ти се отдалечаваш от Бога, толкова повече влиянието на Божията святост спира да действа върху теб. Колкото по-често правиш избори да не правиш нещата, които Бог казва, толкова повече ти напускаш Божието царство. За тези, които дойдоха на време, чуха увода на моята проповед за Божието царство. Защото да говориш за Божията святост, без да говориш за Божието управление, е опасно, неправилно и дисбалансирано. Тоест, за да разбираш Божията святост, ти трябва да разбираш Божието управление. Колко това са чували, че Господ е Господ на господарите и цар на царете? Моля ви, спрете да мислите по този начин, защото ние вече не сме в царство. И дори да сме в царство, новите монархии не са това, което са били тогава, когато е писана Библията. Мислете за вашата пирамидална структура на вашата фирма. Господ на господарите и цар на царете означава, че във властово положение той стои над всички власти, над всяко управление. И ако се срещна аз с
Петю, той има своето царство. От няколко месеца той вече е не крупен, но начинаеш, много обещаваш, бизнесмен, има фирма, има малко магазинче. Това е неговото царство. Той определя правилата в този магазин, в тази фирма. Все още е малка, но това е неговото царство. Кой стои над него? Над него стои НАП. Кой друг стои? Не знам, жена нямаш още. Над НАП стои еди кой си. И най-накрая, там някъде, в вечността и без края, е Господ на господарите и цар на царете. Ако Петю, най-ниското стъпало, започне да приема правилата на най-горното управление, той ще бъде одобрен. Може ли всички кажем, аз искам да бъда одобрен? Това е простата истина за Божията святост. Затова съм тук днес, въпреки в началото голболето, дойде да проповядвам. Затова съм тук днес, въпреки че мога да бъда някъде другаде. Защото господаря на господарите, управителя на управители, най-върховният управител в моя живот ми каза един ден, горко ти, ако не проповядваш. И ако си чувал това, се нарича великото поръчение, великата заповед на Христос към неговите последователи. Да приемеш Божията святост означава да приемеш Божиите правила за царството. Защото царството на Бога е царство на святост. И ако усещате, че някои неща, последните няколко пъти, като съм проповядал, ги преповтарям, не си мислете, че съм майхванала амнезия, а защото са важни тези неща. И те се преплитат във всичката идея на Божието царство. И така, нека да видим за този конфликт. Тогава, когато един обект е твърде близо до Слънцето, той е унищожен. И по същия начин, този парадокс и този конфликт е в сърцето на Бога. От една страна е Божията собствена святост и Божията любов към нас, но от друга страна е свободната воля на човека и неговата греховност. В чистото Божие присъствие е опасно за човек. Бог е толкова свят, че в чистото Божие присъствие, прочетахме Исаия, сещате се 6 глава, нали? В чистото Божие присъствие е опасно за човека. Не защото това присъствие е лошо, а защото е концентрация на абсолютното добро. А ти не си добър. Не защото не си създаден добър, а защото по стечение на обстоятелствата, някъде в миналото, нашите баба и дядо избраха да опитат какво е извън Божията представа за добро. И тогава, опитвайки какво е извън Божията представа за добро, те избраха да се отдалечат от Божията святост. Те излязаха от същество, от субстанцията на Бог и влязаха в субстанцията на греха. Влязаха в субстанцията на злото. Влязаха в субстанцията, която е извън Бог и която е противоположна на Бог. Точно за това съществува този конфликт. Постоянен. Човека и Бог. И Павел ще говори по-късно в своите послания за себе си, не за някой друг. Кво ще правя? Дърпам си косите всяка сутрин, ридая всяка вечер за моето греховно естество. Не защото нарежда списък от грешки, които е правил, а защото в самата си същност, неговата човешка природа го отдалечава от Бога. Но затова малко по-късно, като стигнем до страстите. За първи път се сблъскваме в исторически план с този конфликт на мястото, където горя един храс. Колко от вас могат да ми кажат кой е този храс?
Колко знаят какъв е този храст? Дигнете си ръцете, моля ви. Искам да ви... Добре, даже може би по-добре да не си дигам ръцете, че трябва да сме политически коректни. Искам да ви кажа, който не знае кой е този храст, да си продаде телефона, да си купи Библия на хартия и да почне да чете правилата на Божието царство. Ако ти искаш да си в Божието царство, ще трябва да учиш за Божието царство. Ще трябва да растеш в знание, ще трябва това означава да се приближаваш до Божията святост. Ужасно е да идваш дълги години на църква и да не си осъзнал, че трябва да се чете Божието царство, трябва да се опознава Божието царство. Не си получил изгарящо желание да разбереш повече за Бога, и още за Бога, и още за Бога. Давид каза, ревността за твоя дом ме изяде. Умолявам те. Но аз ще разкажа, защото съм добър пастор. Имаше един човек, който е Моисей. Чували сте това име, най-вероятно, много известно. И Моисей беше син на фараона, най-вероятно бащата на Рамзес. Чували сте Рамзес, нали? Това е исторически факт. И Моисей, бащата на Рамзес, се оплаши за своето управление. Евреите станаха твърде много. Те, няма да ви разказвам цялата Библия, но по стечение на обстоятелства евреите бяха роби в Египет. Това са исторически факти. И там, като роби в Египет, понеже те са благословения Божия народ, много се раждаха. И един ден фараона пита, бе, какво става? Тие евреи станаха много, бе. ВРО, защото фараона беше избран от, като председател на ВРО, Велика Египетска революционна организация. Той беше от патриотите. И искаше малцинствата да ги потъпче. И като виден представител на ВРО, Велико Египетска революционна организация, той се притесни, вместо да накара египтянките да раждат повече деца, той се притесни за еврейките, че раждат повече деца. И пита бабите, какво правите, бе? Защо ти еврейки раждат? Вземете ги, трепете там, децата. Точно така, това е перефраза на разказа. Някой път може да ми платите, ще ви преразказвам Библията, интересно. Ма за това се плаща вече. И бабите казаха, бе, много бързо ги раждат. Сигурно са били качинами. Тя му третото, като се обърна и шлеп, излезе. И той същия Моисей се ражда, обаче вече закона беше друг. Всяко дете, еврейче, момче, да бъде убито. Жесток закон. До там достигат тия вериота. Почва с неприемане на едните, на другите, на третите, на петите и накрая напуска толкова далече Божия образ, че заповядват да убиват всяко дете, което се ражда. Извинявам се, ако някой е бил симпатизант на тази организация, ама би трябвало вече да не е. На вериотата говорим. Великите египетски революционни организации. И всяка друга организация, която не зачита инакомислещите и не е толерантна според Божия образ. Защото представете си Божия образ, колко Божията святост същевременно, колко е толерантна. Чували ли сте, че Божията святост убива? И аз говоря за нея. Да, и в същото време тя е и толерантна. И Бог казва на Моисей, малко историята трябва да продължа, децата всичките се убиват. Обаче майката на Моисей, смела жена, увива детето в едно кошче. Виждали ли сте това? Майка, баба ми го имаше на кивьорче това нещо. Колко знаят, колко това знаят думата кивьорче? Как е? Кювьорче, знаеш ли какво е? Кювьорче. Еми аз съм малко зле с произношението. Еврейския ми обърка българското произношение. Това е на килимче, дето се слага на стената. И Моисей
малко бебе, сложен в една кошница, върви по река Нил. И къде да отиде, Бог го откарва това бебенце с велик Божий план в него при двора на императора, на фараона. Същия онзи, който ги убива. Дъщеря му, благодаря ти. Дъщеря му го взема. Отглежда го като своя, той става цар, фараонски син и расте заедно с Рамзес. Но един ден Бог го среща. Е там. Не точно там. Преди това го среща и му каза: ти си избран, ти си евреин. Казва му цялата история. Моисей се среща с Божията святост. Чуди се какво да прави, не знае какво да прави. Взе, че отрепа един човек. Мислеше, че евреите ще го приемат. Те пък евреите още повече му се отдалечиха от него. Каза: ти кой искаш сега, по-зле ли да станем? И Моисей бяга. 40 години бяга в пустинята. И там овчар го среща при горящата и неизгаряща капина. Божията святост. И Моисей вижда, че капината не изгаря, а гори. Отива да види това странно явление. Колко това са дошли в църквата, заради да видят някакво странно явление, да видят някой странна личност, някой странен човек. Боговестителите, ако си решил да бъдеш боговестител, ще се срещнеш с странни неща. Един мой приятел, който е велик боговестител в тази църква, вчера или оня ден ми каза, ами свидетелство на един човек за Бога, и той не ме пита за Бога, ми пита, ами има ли свободни дами в църквата? И така нататък. Странни неща могат да доведат хората в църквата. Може някой да си дигне ръката, който смята, че нещо странно го е довело в църквата? Никой не смее вече. И това странно явление, Моисей отива, гледа го и Бог му казва. Първо Бог вика Моисей да му предаде лично пророчество. Лично от Бога пророчество. И след това обаче му казва: узуй обущата от нозете си, защото мястото, на което стоиш, е свята земя. Този момент е в Библията, за да предизвика и демонстрира в нас респекта към Божието присъствие. Обувките са символ на нечистотата и те трябва да останат извън кръга на божествената чистота, ако искаш да приемеш посланието на Бог. Ако искаш да приемеш днес посланието на Бог, трябва да оставиш всичко нечисто извън кръга на Божията чистота и да влезеш в църквата с покаяние. Затова започнахме с покаяние църквата и богослужението. Извън кръга на божествената чистота и святост е човешкото, греховното, дяволското. Този кръг около горящата до неизгаряща капина всъщност представлява границите на Божието царство. Божието царство е царство на святост. Ако ти искаш да влезеш в границите на Божието царство, ще трябва да направиш нещо. Моля ви, помогнете ми, нищо, че е неделя сутрин и по-официално, моля ви, помогнете ми да ми кажете колко от вас очакват от Бога нещо. Дайте ми пример. Павка, ти какво очакваш? Нещо за децата си, примерно. Очакваш ли? Моля? Да, благодаря. Аз очаквам от Бога нещо. Нещата, които ние чакаме от Бога. Чували ли сте, че има църкви, където вземат по 5 лева, или 20 лева, май, то беше при 5 лева, при 30 години, 20 лева вземат. Аз последния път 5 лева платих при 30 години, споменахам един път името, гледай какво стана от мене. А ако бях платил 20... Чува ли сте за тези църкви, където си плащаш, за да се молят за тебе? Чува ли сте такива църкви? Това е ужасно. Това унищожава всякаква възможност да разбереш изобщо какво е Божието царство. Това създава у народа една абсолютно коренно погрешна представа за Бог въобще и ги води на никъде. Прави Бог толкова малък и толкова незначителен като 5 лева,
ако искаш да си в Божието царство и като си запишеш някаква молитва, да можеш да го направиш. Пишеш я, е тук е Божието царство, хоп, хвърляш я и чуваш глас от Божието царство. Влез вътре, влез. Имам да ти кажа нещо. Ама чакай, преди да влезеш, си събуй обувките. Обувките са преобраза на твоята човешка нечистотия. Обувките са преобраза на греха. И Мойсей го прави. И искам да ви кажа нещо. Мига, в който Мойсей влезе в Божието присъствие, той покри лицето си, защото страх го обзе. Вибрациите и влиянието на Бога в тази географска точка му казаха: хей, не се приближавай повече. Точно за това ние винаги и постоянно трябва да казваме: аз съм грешен. Точно за това Павел винаги и постоянно казал: кай е наш човек, кой ще ме избави от това тяло на смъртта. Бог дойде, Исус Христос дойде да спаси и потърси погиналите и грешниците, от които главния съм аз. Когато чуете от амвоните на която и да е църква, някой пастор да внушава, че не е грешен, той е в опасно положение. Бог каза: аз няма да дам славата си никому, никто на изтоканите. Всеки път ти или аз, като обикновени човеци, искаме достъп до Бога, ще трябва да го правим в страх и трепет, осъзнаващи влиянието на Бога, вибрациите на Бога в тази географска точка, в тази точка от нашия живот. Ние трябва да го правим, покривайки лицето си, разбирайки грешни, че сме грешни, преклонени пред Него, но не преклонени пред хората. Защото много често ние бъркаме религиозната вглъбеност с отношение към личности, които претендират да са религиозни водачи. Ако продължаваме да преследваме интензитета на Божествената святост в различни географски точки, ще видим в планината Синай. Божията слава беше толкова голяма, по върха на планината се виждаше израелтяните как имаше огън пояждаш, и даже хората, които се докосаха и животните до планината, умираха. И тогава Мойсей му каза на Бога: покажи ми, моля те, славата си. А Господ му казва: аз ще сторя така. Покрай тебе ще мине цялата моя благост. Вау, колко хубава дума българска. Благост. Божията святост е огън пояждаш, ако се приближиш и претендираш, че си свят. Искам добре да разберете. Огън пояждаш, когато кажеш: аз съм свят вече, аз достигнах вече святостта и Бог ще е огън пояждаш тая ситуация. Но в другата ситуация, в която ти си в поклонение, респект, уважение, търсиш Бога, е благост. Харесвате тази дума? Да кажем всички благост. Удобно ли? Харесва ли ви това? Колко от вас биха ме насърчили да продължа, че тази проповед наистина малко може да приспивна, но ако искате да съберем по 20 лева на човек, на нужда обаче, искате ли така да го направим? Няма да стане. И понеже аз знам за Божията святост, ако го направя в каквато и да е форма да ви манипулирам, никой няма да го каже по този начин. Дайте, сте дошли, дайте по 20 лева, да се молиме да тръгваме. Знаете ли, ще видите един така. Но става по-нежно, по-така манипулативно, пак става. Не. Хайде всички да кажем: силата е в мен. Силата е в мен. Божието царство е в мен. В мен, не аз. Не е, че аз като се моля, всички други... Аз сте достигнали до тая вяра, бе. Явате, видите, видите, аз каква вяра имам. Не. Във всеки от нас е Божието царство. И Бог продължава: ще мине покрай тебе Божия, моята благост, и ще проглася пред тебе името Йова, и ще покажа милост към който ще покажа, и ще пожаля който ще пожаля. Но не можеш да видиш лицето ми, защото човек не може да ме види и да остане жив. По-късно, когато Мойсей слиза от Синайската планина,
и държи в себе си двете плоча на откровение в ръката си в 29 стих, при слизането от планината, след срещата си с Божията святост, лицето на Моисей, кожата на лицето на Моисей блестеше, понеже беше говорил с Бога. Искаш ли да говориш с Бога? Искаш ли благовестието ти да бъде успешно? Излъчвай Бог. Как обаче се случва това? Когато му позволиш да заживее в живота ти. Истината е, че много дълго време от религиозните амвони пастирите сме давали списъци на неща, които са грях. Днес аз скъсвам този списък. Той не е верен. Защото се оказва, че човешкото въображение твори толкова различни видове грях, че никога не можеш да ги изпишеш. Не скъсам този списък и ви казвам, ето е планината Синай, която е преобраз на Божието присъствие. Ето го Божието царство, църквата на живия Бог. Приближавай се до Бога. Ама кое е грях? Не знам. Едно нещо може да бъде грях. Същото това нещо може да не бъде грях. Мотивите са важни, посоката е важна, много неща. Аз не съм тук, Матей 7:1 казва, аз не съм тук да ви съдя, аз съм тук да ви изразя блясъка, който вече съм получил от Бога. Скъсай списъците за греховност и поеми пътя на освещение. Пътя на освещение, т.е. да ставаш свят, е пътя да познаваш повече и повече, и повече, и повече Бог. Истината е, че това означава понякога и практични упражнения на тема отдалечаване от Бога. Някой да са били там? Искам да ти кажа, няма нищо лошо от студа, ако не разбираш опасността от него. Чува сте за бялата смърт, нали? Ако слънцето е източника на топлината и живота на нашата планета, а студа е преобраз на смърта и измръзването, си представете какво се случва, ако някой не осъзнава, че е студено и трябва да се движи, и трябва да прави нещо, и трябва да се приближава до топлинен източник и както спи, умира в бялата смърт. Знаете това, нали? Ако ти останеш прекалено дълго и прекалено много в студа, ще загубиш възможността да се върнеш към топлината. Но ако ти се отдалечиш за миг от Бога и усетиш студа на злото и се връщаш обратно, тогава това е твоето благословение и това е твоят процес на освещение. Планината и Божията святост бяха толкова силни, искам да ви го кажа това в Изход 19:12, много интересно е това. Хората, аз го казах преди малко набързо, хората, които се доближаваха до планината, умираха, ако се допрат до нея. Толкова беше сериозен проблема, че Моисей заповяда да се огради планината. Този интензитет на Божията святост се изразява най-много в света е светих, в свръхсвятото място, в самия център на храма и на скинята, там беше най-горещото Божие присъствие, което някога е съществувало на земята. Пардон, което някога е съществувало до Петдесетница. Защото на Петдесетница се изля огъня на Божията святост и благост и оттам нататък този огън може да бъде, извинявайте, запален във всеки един от нас. Запален ли си от Божията святост? Приближавай се до Бога. Започни с нещата, които усещаш, които Бог ти говори инстинктивно, че те отдалечават от Него. Започни да се приближаваш с покаяние. Започни да се приближаваш с божествена благодат. Започни да се приближаваш с възможност да разбираш Бога и Неговото царство.
Аз искам да се запитаме каква е рефлексията днес за Божието царство. Светая светих, Мойсей вика левитите да се молят. Викайки левитите да се молят, някой от двама-трима не отива там. И почва да се молят. Всички са изпълнени със Святия Дух и почват да пророкуват. Двама или трима изстана и те пророкуват. И познайте военачалника Исус Навиев, идва с голямата балтия, мога ли използвам тази дума? С голямата брадва. Каза, Мойсей, тие не дойдоха, а Святия Дух ги благославя и пророкуват, да отида да ги ушамаросам. Мойсей каза, не, чакай. Не бърза Исус Навиев. Не. Аз бих искал целият народ да бъде изпълнен с Божията святост. Целият народ. И един ден ще дойде, пророкува Мойсей, в който всеки ще бъде докоснат от Божият пророчески дух. Това е този ден. Затова днес аз проповядвам на всички мои приятели от Църква Светлина на света. Ти имаш силата на Бога и Божията святост в себе си. Поспри се за миг. Спри бързината на живота. И започни да изграждаш в себе си Бог. Нещо повече. Една от причините да не пускам много видеота в моите, от моите умозаключения спрямо Библията в социалните мрежи, защото социалните мрежи се превърнаха в гладиаторска арена на малък по брой зрители, особено в България, от евангелски происход. Разбирате това изречение, нали? И аз хванах, някой от вас да е чул, аз хванах, че хората харесват нещо, но не го слушат. Статистите в тези мрежи ни казват, че хората се застояват само няколко секунди на някой клип. И аз не искам един ден, като погледна, 10 000 гледания. Ако видиш статистиката, аз се виждам, се оказва, че хората се застояли няколко секунди. Аз съм толкова щастлив да споделя с вас това послание и вие се застояхте тук 40 минути да ме слушате. Което Митко, като гледа така зорко часовника, ме кара да вървя към заключение. Пиша заключение и продължавам нататък още 20 минути. Един съвет. Ако искаш да се приближиш до Божията святост, изключи всички акалии като мене и започни да търсиш Бог. Той ще те намери. Може да не си в стана, може да не си в тази църква, може да не си в скинията, но ако си повикан, а ти си, Бог ще те намери. Започни с Евангелието на Йоанна. Кажи, Господи, какво значи това за мен? Открий ми се. Време е да играем ва-банк. Или го има Бог, или го няма. Исус Навиев някакво по-късно научил урок си казва, вие правете каквото искате. До кога ще се колебаете между две мнения? Ако Бог е Бог на царството, ако Бог е Бог е Йова, ако Бог е най-върховният управител над управителите, нека му служим. Но ако Бог не е Бог, защо си губим времето? Аз обаче, каза Исус Навиев, съм наясно със себе си. Аз нося своята идентификация дълбоко в Христос. Аз и моят дом ще служим на Господа. Време е да играем в банк. Бог трябва да ти се открие. Време да играем като Мойсей. Откри ми се! Искам да видя твоята святост. Искаш да вляза пред фараона и да заплатя това с живота си. Искам да видя теб.
Бог не иска да се отказваш от нищо. Не е ли хубава новина за това за теб? Има ли сладки неща, които смяташ, че са греховни и Бог иска да се откажеш от тях? Сега една хубава новина. Бог не иска да се отказваш от нищо. Ти си имаш свободна воля, може да се правиш точно това, което си искаш. Но, ако искаш да си в Неговото царство, с 5 лева няма стане. Ако искаш да си в Неговото царство, ще трябва да чуеш Неговия повик. Неговия повик е повик на святост. Неговия повик е повик на служение. Неговия повик е повик на знание. Ти трябва да растеш в знанието. Чували ли сте тези исторически факти, които не бива да спираме да повтаряме? Знаете ли защо ние имаме български език, извинявам се, българската книжнина? Знаете ли защо? Колко това знаят? Коя е причината, заради която братята Кирил и Методий създават глаголицата? За да може да служи на българските църкви. Бог толкова високо е издигнал знанието и четенето на Библията, че е извикал двама мисионери, които са се посветили на повика на Бог и Божията святост, влезли са в Неговото царство, разбрали са, че единственият начин да изкарат този народ от тъмнината е да му занесат светлината на Божието Слово и създават глаголицата. Няколко десетки ранни езика, ранни писмености са създадени заради това да се преведе Библията на подходящият език. Ако е исторически факт, че знанието за Божието Слово започва с четене на Божието Слово, ако братята Кирил и Методий не са отишли да кажат, абе няма нищо, бе, няма, вие сте, Бог знае, вие сте неграмотни, тук ще ви говорим на някакъв език там, обаче те отиват, говорят на гръцки, говорят на български, хората не разбират и после си тръгват, какво да им оставят? Писмеността, книгата над книгите. Минава този дълъг път на книжовност. Надявам се, че в училище всички са учили тази дума, за да стигнат хората до Божието Слово. Борят се в Рим с триезичниците, една ерес в средновековието, която твърди, че Библията трябва да се преведе само на три езика. Латински, гръцки, еврейски. Бори се с тях, побеждава ги в теологичен спор и се връщат да проповядват Божието Слово и да го разпространяват в писменост. Не осъзнавайки, че ни предават една велика сила и пример, който днес ние трябва с радост да следваме. Защото днес отново трябва да влезем в църквите с книжовност. Днес отново трябва да кажем на църквите, слагаме ви тук в църквата в голям екран по време на богослужение, но в къще изключете екраните и отворете Библиите. Ще бъде трудно в началото. Скучно. Неинтересно. Ще ви се примрежват погледите. Най-вероятно даже и ще захвърлите някой път Библията. Но ако имате стремеж да разберете Бог, ще трябва да го разберем през Божието Слово. Мога ли да имам амин за това? И така, каква е рефлекцията за днес? Ние сме повикани в църквата от Бога за велико поръчение, както Моисей беше извикан. Ако ти искаш да бъдеш част от Божието царство, си извикан с велико поръчение за църквата. Бог не направи нищо друго в този свят, освен църквата. Тя е Неговото царство. И точно по тази схема, която Моисей си изул бущата от нозете,
за да комуникира с Бог, по същият начин ние трябва да изуваме греховността си и да се вплитаме повече и повече и повече в църквата на живия Бог със святост и чистота. И тогава църквата ще бъде невероятна. Тя няма да бъде човешка институция, но тя ще бъде духовна институция, в която хората намират изцеление. Някой друг път в подходящо време ще ви говоря колко невероятни благословения проистичат от църквата само. Обещани са в Библията, че ще се случат само в църквата. Дори изцеленията, дори семейството, което трябва да се надгражда в църквата. Ти трябва да си интегриран в цялото Христово, да подкрепиш църквата. Познавате пастор Алан, нали? Пастор Алан, си говорим всеки ден и преди 10 дена си говорихме на тема църквата. И по-специално как да разберем един човек, как да разбере един човек дали е принадлежен към църквата. Аз ще го кажа много простичко, до това заключение стигнахме. Много простичко ще го кажа. Всичко, което обичаш, подкрепяш. Всичко, което е твое, се грижиш. Вижте колко е просто. Две изречения. Какво става, деца? Елате да ми кажете, къде сте тръгнали? Елате тук при мен. Викторе, къде бягаш? Всичко наред ли? А, добре. Нека, че нещо не... Добре сте, добре. Някой, ако ми донесе вода от всички тия деца, една вода, ако ми донесе, ще е супер. Всяко нещо, което е твое, се грижиш. Всяко нещо, което обичаш, пазиш. Всяко нещо, което имаш, изграждаш. И това е простичко. Ако ти не разбираш тези мотиви, вау! Благодаря ти! Откъде намери тая вода? Браво! Има вода, някъде. И така, ако ти искаш да си част от Божието царство, с всички проистичащите това условия, няма стане с 5 лева. Ще стане с дълбоко отдаване в великата заповед на живия Бог. Ти си повикан от Бог за велико поръчение. Църквата. Интегрирания в тялото Христово човек я подкрепя, уважава, обича, пази, изгражда, съхранява, получава от миналото, изгражда в настоящето и изпраща бъдещето. Иначе се превръща в гладиаторска война с все по-малко зрители. Така се чувствам, като застана в социалните мрежи. Да се надпреварвам с този или онзи, кой повече ще приказва и прелива от пусто в празно. Защото може си представите тази проповед да я чуи човек, който никога не е чул за Бога. Ако тази проповед не докосне поне някъде в частицата си някой нов човек, тя е за него преливане от пусто в празно. Разбира се, че словото от кръста е безумие за тия, които погиват, но ако са определени за спасение, е Божия сила. Така че аз няма да се включвам много често в гладиаторската битка на интереса, секундния интерес в социалните мрежи. Това не е моята мисия и това не е мисията на тази църква. Мисията на тази църква е да научи всички нас. Двама, трима, четирма, пет, десет, сто, хиляда, 2000, един ден, 3000, 5000, да научи всички нас от тези хиляди, че Библията се отваря, чете се и те вдъхновява да приемеш не ти да живееш, но Христос да живее в тебе. Къде са отговорите за вечността и светостта? В Божието Слово. Изключи екраните, когато става въпрос за Бог. Това е моят съвет. Изключете ги. Няма да ви научат на нищо.
и паднете на колене. Научете се да се молим. Нека се научим. Защо говоря в това число? Нека се научим да се молим. Колкото повече слушаш и човешки идеи, толкова повече вероятността да тръгнеш след човешка идея е огромна. Спри. Изключи всички за момента, особено ако си стар вярваш и много гледаш проповеди. Давам ти практични съвети, свързани с Божията святост. Изключи всички екрани. И мен не гледай. То не е сами за гледане. И падни на колене. Времето, което си давал, сега вижте какво предизвикателство, времето, което си давал за социалните мрежи, ако го дадеш за молитва, първото нещо ще е трудно. Направете експеримент да видите, че ако 2 часа си гледал най-различни проповедници, изобщо не говоря за лоши работи по телевизията. Ако 2 часа си гледал различни проповедници, 2 часа трудно ще се молиш. Съгласни ли сте с мен? Поне за мен ще е така. Но ако се научиш да се молиш 2 часа, то ти не си далече от Божието царство. Муди разказва, че коленете, разказва за Муди, че коленете, който е евангелизирал хиляди души, велик Божий мъж, че коленете му са били изтрити, панталоните винаги са му били изтрити, защото е бил на колене. Днес ти говоря за кръга, в който вибрациите и енергията на Бог са най-силни на земята. Знаете ли кой е този кръг? Кръга, в който неговата святост е най-силно концентрирана. Знаете ли кой е този кръг? Твоят кръг, когато Христос е в теб. А Христос е в теб. Не когато си изпълнил всичкия списък да не правиш, а когато си изпълнил единствената точка, направи. И знаете ли коя е тя? Предай се на Бог. Приеми го за господар. Приеми го като управител. Приеми го като царя на царете и господаря на господарите. Приеми го с респект, уважение, почет. И кажи ти си. Предавам се. Късам всички списъци на грях. Сам не мога да се справя. И те предавам себе си на теб. Всяка точка в живота ми искам да бъде управлявана от Твоето Слово. Павел ще възкликне в тази ситуация. Оле Боже, как ще се справя? Защо ли? Защото да си посветен на Бог. Защото да си посветен на Бог означава да не грешиш. Или да се стремиш да не грешиш. И Павел се оглежда и казва, ето го този парадокс. Да съм с Бога означава да съм свят, защото Бог е свят. Обаче поглеждайки себе си, виждам, че съм грешен. Какво да правя? И тогава Бог казва, Павел, Бог казва чрез Павел, благодарение Богу, кой ще ме избави от това тяло на смъртта? Но имам худатай, човекът Христос. Кой ще ме отлъчи от неговата любов? Никой и нищо. Не е ли чудесно това? Препоръчвам ти да бъдеш силен. Чрез силата на Бог. Чрез силното знание за Бог. Чрез силната любов на Бог. Препоръчвам ти да бъдеш смел. Чрез Божието откровение. Нека да го обобщим. До сега беше заключението, сега е обобщението, брат Митко. Святостта е божествената природа. Страстта е човешката природа. Човек е страстен,
точно толкова, колкото Бог е свят. Човешката природа и Божията природа са в постоянен конфликт. Постигането на баланс в този конфликт се нарича християнски живот. Ти не можеш да бъдеш перфектно свят, защото не си Бог. Но въплъщението на Христос в теб облагородява човешката ти природа и те повежда към святост. Този процес е твоето завръщане към първоначалната идея на творението. Затова винаги поставяй себе си в диапазона на Божието присъствие, а не в диапазона на човешките страсти. Не стой около змията, похотта на плътта, пожеланието на очите, тщеславието на живота. А се настани в църквата. Принципите на семейството, начина на живот и моралните ценности са всъщност начина да обуздаем плътските си страсти. Всички тези неща, които пише в Библията, е съвет как да обуздаем плътските си страсти. Решението не е да ги убием. Решението е да ги обуздаем, да станат благочестиви, да го правиш по Божия начин. Иска ли ти се нещо? Прави го по Божия начин. Страстта и човешките желания не са лошо нещо, когато се правят по Божия начин. Всъщност греха е да използваш човешката си природа в небожествена перспектива. А святостта е да поставиш човешката си природа в Божият начин. Аз мисля, че това е прекрасно за довиждане. Избери. Бог е тук и Той е свят. Няма шанс да се промени. Бог не може да се корумпира. Ако ти искаш да си в Божието царство, ще трябва да извървиш пътя до Бог. Темата е дълга. Много хора, които се наричат в църквата и са от десетилетия в църквата, превръщат Божията святост в свята бухалка. Откажи се от нарцицизма. Той е греховен, неправилен. Исаия го имаше, но когато се срещна с Божията святост, падна на колене в лично покаяние. Във всички случаи, когато имаш проблем, проблемът може да бъде разрешен от Бог и проблемът е твой. Не търси извинение в мястото, където си, в народа, в който си, в ситуацията, в която си. Вчера пазарувах в един магазин с един прекрасен човек и той работеше в магазина, неудовлетворен, и ми каза, викам, как си, ти си прекрасен, какво правиш? Той казва, добре съм. Просто след средно образование прочетах 2-3 грешни книги. И ето ма тука да бачкам в метро. Аз се обърнах към него и казах, все още не е късно да прочетеш книгата на книгите. Ако се чуете, що 2-3 пъти се връщах там, е зато и. Да мога да му пусна още нещо. Все още не е късно да прочетеш книгата на книгите. Прочети я и тя ще ти помогне да излезеш от това неудовлетворение. Не пропилявай живота си. Остани в Божието царство. И започни ти да растеш в Него и Той да расте в теб. Църквата е място, прекрасно място, нашата църква. Защото сме създадени от Бога и защото сме хора, които се стремят да пресъздадат Бог пред другите. Това е църквата. И ако ти си от дълги години в църквата и хората в църквата те дразнят, не идва и следващия път на църква. Симеон вече ще ме, няма да ме дава да проповядвам. Предния път казах, не давай десятък, сега казах, не идвай на църква. Остани вкъщи, изключи всички екрани и се справи с Бог. И кой знае, когато се справиш с Бог, дано пък, защото те обичаме, да се върнеш обратно при нас. Но в никакъв случай не оставай сам в църквата. Самотата в църквата не се решава с хората около теб, а с Бог в теб. Отче, благодарим ти за тая чудесна
служба не защото ние сме тук, а защото ти си тук. Твоята благодат, твоята сила и твоята любов ни насърчават, пазят и обичат. Амин. Нека да излезем хвалението, да пеем една песен, за да приключим. Благословени ли сте днес? Еми, ще разберем това, дали ще дойдете другата неделя. Другата неделя пак аз ще проповядвам по стечение на обстоятелствата. И ще говоря за великото поръчение. Светостта на Бога винаги е свързана с задачите, които светостта, с влиянието, с изграждането, което светостта на Бога дава в нас. Всъщност, великото поръчение, тъй наречената чуждица мисия, великата задача, започва и се изгражда чрез светостта на Бог в нас. И една от тези задачи е да подкрепяме църквата, да я обичаме, да я пазим. Ако я обичаме, ще я подкрепяме, ще я пазим, ще я съхраняваме, ще се грижим за хората, които работят в нея и ще бъдем верни. Обръщам внимание на съпрузите и съпругите. Научете вашият съпруг или съпруга да са верни на църквата, защото ако не са верни на църквата, няма са верни и на други неща. И когато видите, че в едно нещо си неверен, работи в това нещо да станеш верен, защото от едната неверност се стига до много неверност. Алан ми каза, когато си говорихме за църквата, за мен, вика, смятам, че човек, който не подкрепя църквата, не е християнин. И ако си замислиш дълбоко, е точно така. Ако ти имаш проблем с това да подкрепиш църквата, да говориш добри неща за църквата, ти не си християнин. Да правиш добри неща. Отче, благодарим.